го молих ето този AI да ми направи видео за Toho, защото обичам Toho. И излезе нещо, say at least. Приятно гледане на Toho, say at least. Subscribe и също Лотармарка ще го закрия там. Хей, аниме маняци! Днес ще ви потопя в един страхотен свят, преливащ от магия, музика и приключения. Чували ли сте за Toho Project? Ако не, значи сте попаднали на точното място. Toho Project не е просто някаква си японска игра, а цяла вселена от игри, музика, манга, романи и дори аниме, създадени от един единствен човек, известен като Зун. Ако сте по магиите и епичните битки, Toho е точно за вас. Действието в Toho се развива в Генсокио, мистично място, където хора и йокаи, японски митични създания, живеят заедно. Всяка игра разказва своя собствена история, но главен герой обикновено е Реймо Хакуре, млада жрица, която пази баланса между световете. Какво прави Toho толкова специален? Първо, музиката. Зун сам композира невероятни мелодии, които са се превърнали в икони за феновете. Едва ли ще откриете друга игра с толкова запомняща се музика. Геймплеят също е доста отличителен. Toho е известен със своята Bullet Hell механика. Играчите трябва да избягват от дъжд, от куршуми. Звучи яко, нали? Трудно е, но и адски забавно. Една от най-яките части на Toho е общността. Феновете творят като луди, от музикални ремикси и фанарт до фанфикшени. Това е вселена, която не спира да се разраства. Ако сте готови за приключение, дайте шанс на Toho. Това е повече от игра. Това е цяла култура, която ще ви омагьоса. Присъединете се и открийте магията на Toho. Мерси, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате за още аниме неща и да споделите мнението си в коментарите. До скоро! Бах ти буклука, брат.